Здравейте! Това е нашият първи урок от курса. Нека да започваме. Първото упражнение, което е наистина едно от най-важните, които знам от първи клас, все още в музикалното училище, се казва влак. Влакът е изключително полезен за подобряване на нашата скорост и концентрация. Сега ще видите от една вертикална камера как аз упражнявам влака, като неговата идея е да започнем малко по-бавно. Редуваме ръцете лява, дясна, лява, дясна и водим до забързване от бавно темпо. Стигаме до момент, в който ръцете почват да ни се стягат. Там трябва да задържим 2-3 секунди. И да забавим постепенно до първоначалното темпо. Това упражнение се нарича влак. Аз много често го използвам преди да свира на барабани. По този начин разгрявам своите ръце, защото по ръцете имаме много сухожилия, които могат да се контузат, ако не се разгреем преди да свирим на барабани. Затова някои от уроците ни ще започват по този начин, а горещо ви съветвам вие да вкарате влака в своите задължителни упражнения, които правите, ако не всеки ден, поне през ден. Това упражнение може да трае между половин и една минута и със сигурност подобрява много бързината на нашите ръце. Втория вид упражнение, който ще ви покажа днес, е повторението. Повторението представлява, когато удариме 2 пъти с дясната ръка, ударим и 2 пъти с лявата ръка. Когато го съединим, става следното нещо. Дясна, дясна, лява, лява, дясна, дясна, лява, лява. По този начин ръцете ще могат да добият една гъвкавост, която в по-бързо темпо ще е много полезна при различни употреби на барабаните. Сега ще ви покажа как изглежда в бързо темпо въпросното повторение. Почваме от много бавно. Забавяме лява, лява, дясна, дясна. Повторението със сигурност ще ви от полза, ако свирите всеки път по 1-2 минути от по-бавно към по-бързо темпо. Време за куиза. Как се казва този инструмент? Имате 5 секунди. Ксилофон. Как се казва тази нота? Четвъртина. Как се казват тези инструменти? Чинели. И сега след куиза е време да ви разкажа и за нивата.
Всеки урок ще започваме с влакче или повторения, след това ще има квиз и накрая ще завършваме с различните нива. Нивата ще подобряват нашите умения, които развиваме в този курс. Например, имаме редуване. Редуването на ръцете ще става с метроном. Ще имаме определени минути, които ще ви казвам в последствие, и ние трябва да ставаме все по-бързи и все по-точни. Например, следващия урок ще вземем ниво първо. Последващия път ще приключиме първо ниво и ще вземем второ ниво. И така до края на нашия курс. Това беше от първи урок. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил полезен. Пишете ми на лично съобщение, ако искате да получите и следващите видеоуроци. Споделете го с приятели, с близки, с роднини. А ако имате въпроси, аз винаги съм на среща. Може да ми се обадите, пишете или дори да коментирате по това видео. Това беше всичко от мен за днес. Аз съм Коко, ще се видим следващия път.